Пирин Ултра е най-сериозният ултрамаратон, който се провежда в момента в България. Участниците им предстои преодоляването на бруталната денивелация от 9000 метра, който е по-високо дори от самия Еверест. Не по-малко изпитание предстои в момента на Националния парк Пирин. Се увеличава многократно зоната за туризъм, предвиждат се стопански сечи и също така изчезва забраната за ново строителство в парка. В България са останали толкова малко вече кътчета дива природа, така че не може да си позволим загубата на нито едно от тях. Диво е, много е красиво, нека си остане такова. Да не го разваляме. Супер е Пирин. Колкото по-диво, толкова по-хубаво. Обичаш ли да бягаш Пирин? Много Пирин е любимата ми планина. Пирин е толкова красиво нещо. Винаги когато съм по света, аз пътувам много. И се пробирам вкъщи, и се кача на Пирин, и се кача на Рила, и обиколя България, и си казвам, вау, това, ние не живеем наистина прекрасна държава.